Да? Така и вачката ще скочи. Абе, скачи, бе. Тоски ще го кача наистина. Гей, там клатовка има миш. И абе снимаме какво е, къде има тук тумбъци. Гей, там клатовка. Да. Оле, чакай, снимам! Дай! Стига. Давай, скачи я заби! На бомба, да, Чакай ти! Давай! Скачи тук! Отсъбвам ли съм? Не. Иво, хвани топката и изкуси надолу. Майкам да и бъй снега! Давай. Yeah!